И така, казано ни е, че Мин Ли има 5 долара повече от Джеймс. Мин Ли има 33 долара. Колко има Джеймс? Нека използваме няколко букви, за да представим сумата пари, която има Мин Ли и сумата пари, която има Джеймс. Нека кажем, че М представлява сумата пари, която има Мин Ли. А Джей представлява сумата, която има Джеймс. Казано ни е, че Мин Ли има 5 долара повече от Джеймс. Така че парите на Мин Ли или сумата пари, която има Мин Ли, ще бъде равна на сумата пари, която има Джеймс, плюс 5. И така, плюс 5. Започваме с сумата, която има Джеймс. Прибавяме 5, получаваме тези на Мин Ли. Мин Ли има с 5 долара повече от Джеймс. Сега ни казват, че Мин Ли има 33 долара. Нека запиша това. Знаем, че M е равно на това, което ни казва изречението тук. Това тук ни казва, че M е равно на 33 долара. И така вместо M, тук бихме могли да кажем, че 33 долара е равно на сумата пари, която има Джеймс плюс 5. И сега трябва просто да помислим колко пари има Джеймс. И аз ви препоръчвам да спрете видеото на пауза и да помислите за това сами. Добре, един начин да изобразим това е може би на числовата ост. Нека начертая числова ост тук. И нека кажем, че това е 0. Това е сумата, която има Мин Ли, ето тук. И така, Мин Ли има 33 долара. Това изобразява тази точка тук. А Джей е сумата, която има Джеймс. Нека кажем, че това тук е Джей. И ние знаем, че ако прибавим 5 към Джей, ако вземете Джей, прибавите 5, получавате 33. Започвате от Джей и ако добавите 5, получавате 33. Как мога да отида до 33? Как мога да започна с M или как мога да започна с сумата, която има Мин Ли и да завърша с сумата, която има Джеймс? Просто мога да го направя по обратния начин. Мога да започна с M и мога да извадя 5. Така че бихме могли да кажем, че 33, което е M, сумата пари, която има Мин Ли, минус 5 е равно на сумата, която има Джеймс. Така че колко пари има Джеймс? 33 минус 5 ще бъде 28. Можем да кажем, че 28 е равно на Джей или Джеймс има 28 долара. Така че това тук е 28. 28. И вие го виждате. 28 плюс 5 е 33. 33 е с 5 повече от 28. Така че цялото това нещо работи. Сега нека помислим върху този следващ въпрос. Къщата на Джесика е 5 пъти по-далече от училище, отколкото къщата на Павлета. Къщата на Джесика е на 15 мили от училище. На какво разстояние е къщата на Павлета от училище? Както направихме преди, нека просто погледнем всяко от тези изречения и да видим какво ни казват. И аз ви препоръчвам да използвате букви, за да представите разстоянията до къщата на Джесика от училището и къщата на Павлета от училището. Спрете видеото на пауза сега и опитайте да го намерите сами. И така, можете да си представите, че J е разстоянието от къщата на Джесика до училище. И нека кажем, че ще използваме P за къщата на Павлета от училището. Казахме колко далече е къщата на Павлета от училището, вземате 5 пъти това, за да видите колко далече е къщата на Джесика от училището. Можем да напишем това P, което е разстоянието до къщата на Павлета от училище, по 5 е равно на разстоянието до къщата на Джесика от училището. Къщата на Джесика е 5 пъти по-далече от училище, отколкото къщата на Павлета. P е разстоянието до къщата на Павлета от училище. J е разстоянието до къщата на Джесика от училище. След това ни е казано, че къщата на Джесика е на 15 мили от училището. Така че те по същество ни казват с това изречение тук, те ни казват, че J е равно на 15. J е равно на 15. Така че можем да напишем това отново като разстоянието до къщата на Павлета от училището по 5, което знаем, че е разстоянието до тази на Джесика от училището. Или разстоянието до къщата на Джесика от училището, което знаем, че е 15, ще бъде равно на 15. И така колко ще бъде P, кое число по 5 ще бъде равно на 15? Колко мили по 5 ще бъдат равни на 15 мили? Добре, може вече да сте в състояние да помислите за това на ум, но може също да го нагледим. Нека начертаем отново числова права. Нека начертаем отново числовата ос. И ако започнете с това число, P, това е разстоянието до тази на Павлета от училището, P и го умножите по 5.
И така, това по 1, по 2, по 3, по 4, по 5. Забележете, че това П, това растение тук е П. Това тук е още едно П. Това е друго П, ето тук. Това е друго П, ето там. И още едно П, ето там. Или друг начин да помислите за това. Това цялото растение тук ще бъде П плюс П плюс П плюс П плюс П или П по 5. П по 5. И това е равно на разстоянието, на което е Джесика от училището или къщата на Джесика от училището. Така че това тук е равно на 15, което е същото нещо като Джей. И така, как ще го намерите? Ами ако 5 по P е равно на 15, ако искам да намеря колко е P, мога просто да разделя 15 на 5 еднакви групи. Така че бихме казали, че P е равно на 15, разделено на 5 еднакви групи. Ако вземете 15 мили и ги разделите на 5 еднакви групи, ще завършите накрая с P. И така, колко е това? Е, получавам P, 15 разделено на 5 е 3. И така Павлета живее на 3 мили от училище. И вие виждате това. Това е 3, още едно 3, друго 3, плюс още едно 3 и още едно 3. Къщата на Джесика, която е на 15 мили от училището, е 5 пъти по-далече от училището, отколкото е къщата на Павлета, която е на 3 мили от училището.